да ви напомня, че имаме една страхотна и красива държава. България се казва тя. Ръцете горе. Килата, бейби. Хей! Тази песен не направих след като чух, че някак си загубили сме българския дух. Добре дошъл в България, това е моята страна, и тук обичаме да ходим с дигната глава. Добре дошъл горе, високо в планината, пусни се и на плажа, там е и килата. Тук е до Божия, златните реки, а най-големите звезди са на злати пясъци. В морето от блясъци и от купони красъци, чисто нови S-класи паркират началници. Ние сме само народ, вече няма държава, защото нашата държава обича много нужда. Да дойде време, знай, тук ще има други нужди. Собствената ни държава, ние ще сме си чужди. Дух ще реже хляба и ще пише правилата. Не продавайте земята, така пречиш на децата.